сутрин новина, която ще коментираме в студиото. Най-важната новина е, че топ водещия на BTV Николай Бареков има много колоритно минало, за което вероятно би предпочел да забрави. Докато днес от синия екран той коментира за вас и се вълнува от сериозни социално-политически теми, то само преди няколко години неговата тръпка беше друга. Няма срамен труд, са казали хората, но не бих се съгласила с това твърдение, гледайки тези кадри. Това са първите стъпки на Николай Бареков пред камера и микрофон. Рубене! Ето я бара! Едно малко за мен с една чаша минерална вода. Продължавай! Срещу обещана вечеря от 2 кюфтета, пържени и зелева салата без оцет, днешния сериозен, елитен, ерудиран, епилиран политически коментатор се правеше на шут пред зле облечени пловдивски бизнесмени. И така, наградите са следните. Какво осигуряват нашите спонсори? Започваме с вечерята, която предлага за абсолютно всички участници на това събитие Пламен Джонсън в неговия ресторант Twin Peaks. Той се е довел помощник в журито. Аплодисменти, моля. Маймутката чита. Аплодисменти за госпожица Милкова. Ого, чита! Чита! Ого! Хайде сега малко шоу за публиката. Това може би е една от участничките в конкурса, не само в журито. Важното е, че още в годините на хита Тигре, Ники бе усвоил маниера на подлизурството, допедавството и газоблизството, които днес така му помагат в журналистическата му кариера, започнала ето така. Тоест, вероятно, това е бъдещия оркестър, който се казва Чака Рака, поне касетата, която аз ще знам. Или какво ще представлява тази вечер сценария на това предаване? Преди всичко ще слушаме много хубава музика. От време на време ще се базикаме с нея. Ще проведем един конкурс. За момичето на Чака Рака, благодарение на това страхотно жури, което се е събрало тук при нас тази вечер. И разбира се на страхотната маймука Чита, която Джонсъна понесе специално тук. Аплодисменти за Чита! Разбира се, защото иначе ще пуснем Чита и тук ще стане много тясно за всички нас. Извинявайте, забравих да ви благодаря за това, че се набутахте за 400 лева да дойдете да ме гледате мене тази вечер и тези страхотни симпатяги. Благодаря ви за това. На ваше пожелание, Николай Бареков, най-новия учител на Бозука. Обичаш ли да играеш кючек? Аз ако не обичаш, ще да бъда тук. Можеш ли да свириш на дудук? Ами ще се науча. Тук, видиш ли? Това е дудук. Кой ти любимия водещ? Ники Бареков. Благодаря се пак. И така,
докато девойките се подготвят за втория тур, т.е. не беше първия тур, защото очакваме и други участнички. Но моля ви, какво виждат моите очи? Ще участваме ли? О, ес! Ами дай да започваме по същество. Кой ти любимия водещ? Николай Бареков сигурно трябва да е. Да, сигурно. Защото оставащото парче, мога ли да го започна аз? Ами, телефонния звук къде е? Ало, шефе, търсите по мобифона? Ало, Джонсън, тук е Туйпикс! Оп! За да бъдем съвсем точни, трябва да уточним, че Николай Бареков не е паднал чак толкова ниско, защото и тук той е водещ. Нищо, че е направил заявките си за изяви и в бранша на Азис. Както се казва, кажи ми кои са приятелите ти, за да ти кажа кой си ти. Ето и средата, в която младият Бареков се изградил и се е учил как да общува с силните на деня. Това до някъде обяснява добрите му отношения с Ани Салич и Светлана Василева. Отрано е имал подход към старите дебели грозни жени. А сега да видим как Бареки може да се бърка с бараки, прилага в наши дни опита натрупан в служба на движението, не за права и свободи, както може би му се искало, а за движението Чака Рака. Добре, благодаря ви. Спираме до тук с анализа. Ние, разбира се, ще го продължим. След броени минути тук ще бъде и министър-председателя на Република България, който ще дойде и ще се включи на живо в нашото студио. Сергей Станишев ще коментира при избирането на Георги Първанов за втори президентски мандат. За съжаление, министър-председателя Сергей Станишев не успя да дойде, но Пламен Джонсъна с маймуната Чита достойно го заместиха. Извинявай се, с кое парче трябва да започнем тази вечер? Няма проблем, ще започнем с Радка Пиратко, обаче аз имам един проблем. Ниска избирателна активност заради отвращението на хората. Доколкото имаме информация, след малко започва посрещането на Георги Първанов от неговите симпатизанти, приятели и поддръжници пред НДК. През 2006 Бареков посреща президента, а няколко години по-рано със същия патос посреща Мишо Шамара. Само, че преди това, надявам се, много от вас четат Пловдивски район, също предаванията на канал КОМ и знаят, че имаше обявено едно съревнование между фейките на Мишо Шамара и на Николай Бареков. Има ли тук фейки въобще? Има ли тук фейки? Не се чува, има ли? Абе, тук има ли хора от Пловдив, бе? А тук има ли хора от журито? Мишо, ела малко тук, бе. Сега, моите фенки трябваше да носят новия брой на вестник Пловдивски новини, обаче аз не им го осигурих. На тебе трябваше да ти носят албум, такива разни обложки. Виждаш ли такива работи? Няма, значи не ми харесва никой, бе. Ами, значи тази вечер ще трябва да се търсите първа гаджета, хубаво, че не си взехме нашите. Айде сега, драгай. Дай си намери гаджет. Сега, нека всички девойки, които желаят да се запишат в конкурса Момичето на Чака Рака, заповядат тук при мен на сцената. Така че който иска да се включи в тези празненства и моменти, може да тръгва към НДК, ако е жител на София.
тази седмица се очертава ключова за приемането на новия бюджет на Република България. Как Николай Бареков се подготви по темата за приемането на бюджета на България, както и други ключови моменти от старта на шеметната му кариера, очаквайте в следващия брой на Сигнално жълто. Тогава ще видите и как той се опита да получи първата си френска любов.